на место там го правим. Ето е идеята. Това видео го правя за тези от вас, които примерно имате дупки от лунички и искате да ги запълните. И това е два начина ще ви покажа, които може да използвате. Примерно, ако случайно си пазите парчето от дупката, която е направена, което се съмнявам, примерно искате след време да затворите някаква луничка, няма да си пазите това парче. Нали така? И в случая, първият път е, ако си пазите парчето и в ремонта, когато правите, това е old school. Нали, слага се, така се подпъхва дръвцето, когато е на тавана, ето така. И вече когато е отгоре, то се получава нещо такова, ето така. И вече тук и тук се слагат винтовете, завиват се в дървото и след това отгоре слагаме ето тази част. Слагаме лента, шпаклуваме. Само че тук има един момент, че когато е горе на тавана и за да завиеме тези двата винта, ние трябва да сложим едно парче тел и да го опънеме. Ето така, сега нямам под ръка тел, ето тук не се подготвих. Слага се телчето, опъва се и тогава се завива, защото иначе няма шанс, примерно, или пък може така да се задържи с ръка и да се завие. Нали, много зависи от ситуацията, как се намира. Понякога така се пада, че ако не се вземе примерно с едно телче да се издърпа, трудно е да се захване. И така, сега ще покажа другия начин, който също е лесен. Примерно, ето, искаме това да го запълним, това не е на тавана. Значи взимаме тази част, ето, примерно едно парче от същия гипс картон, същия размер по дебелина. Слагаме го върху дупката, ето така. След това си отбелязваме с моливър, ето така. Ето. Следващата стъпка, какво правим? Ето така. С ножчето маркираме където се пада това парче. Ето. След това премахваме първия слой хартия. Ето така както е. Така. принцип трябваше по-лесно да се махне, но горе-долу ето така. Така. След това мериме колко ни е голяма дупката. Така. Мериме дупката и я прехвърляме тук на това парче. В случая аз ще взема от тук размера. Правим ето така.
вече имаме до това размера горе-долу. Ето така. И какво трябва да направим? Ето режем от тук. Режем от тук. Ето така. Сега трябва да ги счупим тези работи. Ето така да се получи. Само че трябваше да е по-дълбоко да съм го отрязал, за да може да се отрепи по-добре. Ето го. И махаме тези части. Като внимаваме хартията да си остане. Ето така. Ето и тук. Идеята е на хартията да остане само тази част, която е самото парче, което трябва да дойде тук. Ето така. Примахваме и тук. Лекичко. Тук малко се късна. По-добре става, когато е на бял картон. Ето на този картон по-добре става. Но ето сега и тук го правим същия начин. Така. Това е, внимава се да не се отреже хартията отдолу. Може да се случи инцидентно, но схващате идеята каква е. Ето тук го правя по същия начин. Ето така. И сега тестваме да видим дали ще стане. Малко още има да се. Да се изреже така. Идеята е, че трябва да имаме абсолютно правата форма, в случая кръга, да може да си напасне точно на дупката. Така. Така беше. Може леко да отворим отвора. Когато сме на место, там го правим. Ето е идеята. Така. Важното е да е изчистено, да няма материал. Така. Сега, след малко, ще ви покажа как да го замажем и да го шпакуваме. Ето. За целта какво правим? Имаме материал и слагаме така.
След това слагаме парчето. И замазваме вече кръпката. Готово. Ето така, това ми е първа ръка. И след като изсъхне първата ръка, примерно може да го зациклиме, шлайфваме и така нататък. Ето това е другия вариант, който може да използвате, когато имате дупки, не е казано само лунички, по този начин, с изрязването на парче гипс картон и да се оформи и реално не се изисква да използвате лента в случая тук за напукване. Това е добър вариант. Това е идеята, която ви показах. Надявам се да ви е харесала. Надявам се да може да го приложите. Разбира се, че тук при мен в този случай аз го правя на пуда. Когато го правите горе на тавана, ще бъде малко по-трудно да кажем, или зависи от уменията, които имате. Ето тази формичка, в случая ако сте в ремонт и си я пазите, може да го направите по начина, който го показах в началото. Ако ли не, или случайно нямате лента под ръка и трябва да ходите да пазарувате и да купувате специално лента за да затворите дупката, този вариант, който ви показах, е перфектният вариант. Надявам се видеото да ви хареса и последвайте ме. Дайте едно сърчице, ако сте в мрежата, ако сте в YouTube, едно лайкче, subscribe и може и да коментирате. Всичко хубаво, до скоро!